Здравейте на всички! Както обявих, 10 часа българско време, излизаме в ефир, в импровизиран ефир, така да се каже, за да си говорим за няколко неща. Темата ще бъде въпроси и отговори, конкретно в това предаване. И за да започна и да изчакам отново аудиторията се натрупа. Ще направя две изявления, две изказвания. Едното е отново трябва да се преместим на Стан Събев, за да гледаме това както трябва. На 10-та минута някъде отново ще го прехвърля и ще го обърна от другата страна. И преди да премина към това, искам да ви покажа нещо много интересно, което дори в момента тече Николай Гетов. Дано са появили някакви въпроси. Или само се сверява часовника. Искам да ви покажа нещо, което тук що Димитър Василев, здрасти, там ще си празник. Ще си празник, Пешо Пеев. Искам да ви покажа нещо, което мина през социалните мрежи. И това е една снимка на Добри Делев, който 6 седмици преди Олимпия просто изглеждаше скандално. В момента дебата се развива на моята страница, където поснах едно видео и различни хора с различни мнения изразиха някои негативи или как да кажа, мнения. Естествено не може да се хареса на всеки, но искам да ви покажа снимката му 6 седмици преди Олимпия. Ето, виждате я в момента на екрана на stansabev.com, на Stansabev page, т.е. се вижда снимката. И след като я оставя за малко да се разгледа от всички, искам просто само да кажа на тези, които сега те първа влизат, които не са запознати с подготовката за състезание, 6 седмици преди състезание да изглежда човек по този начин, просто е скандално, както се казва. Човека е много добре подготвен, пълен професионалист и не на празно. Съответно, заслужава мястото, на което се намира. Независимо кой какво си мисли, колко е взел и колко не е взел, има серия от неща, които следва да бъдат направени, за да може човек да постигне това ниво. И за да е възможно това ниво, е необходима много дисциплина, страшно много хранене, страшно много лишения от сбирки с приятели, от пиеници на алкохол и така нататък. И не можем да държим сметка за това на някой, как се представя, особено когато той успява по един безапелационен начин. Желая успех на Добри. И на тия, които не им харесва, просто да не гледат. Това е. Връщам се отново на темата на днешното видео, която беше провокирана силно от един въпрос, който получих по-рано тази седмица. Катя Стоянова, привет! И въпросът беше възможно ли е да се качва мускулна маса. Значи човек иска да го направи. Иска да качва мускулна маса, в същото време иска да подобрява своята издържливост, своята бързина и още няколко спортно силово качества. Това ме накара да се замисля, че поради широкото разпространение на информацията от всякакъв характер, много неща остават недоизяснени, както много хора обичат да казват, това не е rocket science, не е ракетна наука, колкото повече човек се занимава с нея, толкова повече разбира, че почва да прилича. Относно мускулната маса и издържливостта, трябва да се върнем няколко крачки назад, за да разберем нещо много важно. А именно това, че всяка система в тялото бива тренирана и реагира на различен стимул.
Именно за това говорим за различен тип мускулни влакна, различен тип енергийни системи, нали, креатинфосфатна система, гликогенна и аеробна система. Всяка една от тези системи отговаря за въпросното спортно силово качество. Креатинфосфатната система, за пример, тая, която отговаря за най-тежките натоварвания, е свързана с белите, бързо съкращаващи се мускулни влакна, които се изтощават бързо. Това е система, която не работи добре с аеробната система. Нарича се конкурентен принцип, когато две системи биват смесени в един тренировъчен цикъл. Тук идва мястото да се коментира и идеята за периодизация. Периодизация за тези от вас, които не знаете, да се подредят в различни цикли, обикновено между 3 и 4 седмици, различни тренировъчни методи, като например максимална мускулна маса, метод за максимална мускулна маса, метод за силова издържливост, метод на максимална тренировка, където се повдигат максимални тежести за сила, метод на аеробна издържливост и така нататък. Специално когато се отнася това до подготовката на състезатели и атлети. Дали са състезатели и атлети на състезателно ниво или те са аматьори, които просто искат да подобрят визията си или качествата си, те трябва да се подчинят на законите на природата по такъв начин, че да избегнат тая конкурентна тренировка. Сред цялото това изложение, тая пледуария, и се оказва, че всъщност това не може да стане. Тук искам да отворя една скоба и да кажа, че не може да стане основно за хора, които имат поне една година стаж в началото, ако някой може да издържи такъв тип тренировка и за достатъчно дълго време и тръгва от едно изходно ниво, в което не е в добра физическа форма, особено като телосложение, като спортно-силови качества, той най-вероятно, ако успее да издържи на цялостния стрес, той ще има серия от подобрения, малко от това, малко от онова. Разбира се, много по-добри те ще бъдат, ако той се фокусира единствено и само върху развиването на аеробната работа, силовата работа и така нататък. Или поне едното да бъде доминанта. Ако тренира силово 3 или 4 пъти в седмица, то само 2 или 3 пъти да бъдат добавени, то 2 или 3 пъти само в седмицата да бъдат добавени съвсем малко, буквално 15-20 минути силова аеробна тренировка. Съответно за тренировка за издържливост, мислете за трениращи кану-каяк, гребани и така нататък, където основно се работи на тая гликолитна система или се работи на глюкоза, където заниманията са бягане, нали, с по 10 км, да речем, сутрин, след обяд гребане или, нали, всякакъв такъв вариант. Тренировките им, дори силовата тренировка е кръгова. За тези от вас, които не са запознати с концепцията на кръговата тренировка, това са 6 до 10 упражнения, събрани помежду си, атакуващи основни мускулни групи с 45-50% от максимума, може да са и 35%, след 2-3 кръга, съответно гликолитната система бива стресирана и идеята е да може човек да упражнява натиск през времето, когато той изпитва най-голямо натоварване на сърдечно-съдовата система и съответно тази гликолитна система. Оттам идва и думата кондиция. Кондиция, а не както се използва кондиционни тренировки, много често в България, както много от нещата биват интерпретирани по грешен начин или ако не е грешен, то поне поставен в различен контекст, то кондиционната тренировка всъщност кондиционира определената метаболитна система, определения метаболит, дали бил той креатин фосфат, глюкоза, гликоген или съответно аеробна оксидация на мазнини. Всяка една от тези системи би следвало да бъде адаптирана и кондиционирана на необходимото ниво, за да може да произведе необходимия стрес и резултат. Това беше относно този въпрос. През това време, през което обяснявам втория, защото просто ще го възпроизведа по памет, искам да приветствам и поздравя Анета Иванова, стар мой приятел, Марк Уилбренер, also, hello my man, Захари Иванов, Тодор Левски, Ани Бакарчиева, Светката Петров, Апостол, Incarnation Чакъров, Христо Михайлов,
Любослав Бисеров, Ивайло Богданов и всички останали, които гледате на stansabev.com. Не знам, що непрекъснато казвам на stansabev, на сайта, на страницата в Facebook. Преди да премина към това, за тия любопитни зрители от вас, искам да покажа един материал, който може да намерите за много използваем. Това е, това издание на Националната Strength Training and Conditioning Association на щатите Program Design, в който можете на дълго и на широко буквално да се запознаете с работата на такива системи. Това няма да свърши голяма работа, както и да е. Учебника се използва и в момента като основа за подготовка на треньорите в Националната футболна лига, NBA и така нататък, като една основа. Разбира се, всеки от тях развива индивидуален стил, базирайки се на това какъв бекграунд, какъв опит има предварително направен с това. Силно впечатление в тая книга, в този учебник прави това, че за мускулна маса са отделени буквално 4-5 абзаца, и което на практика казва да се елиминира повечето аеробни стресове, повечето аеробен или гликолитен стрес и класическа кондиционна програма за някои от Националната футболна лига, NFL, тенис плеер или в най-широк буквално спектър, борец, полусъстезател, би била една концепция от 4 занимания седмично, през ден, понеделник, вторник, четвъртък и петък, в които по 3 серии от по 10-12 повторения в първата седмица се атакуват 3 силови движения, които атакуват това triple extension, където имаме разтежение на 3 стави, и това са глезената става, коленната става и ставата на сгъвачите на кръста, защото повечето движения, които изискват този отскок, този ряз, се използват, и след това се добавят едно или две упражнения, които да добавят просто малко повече обем, но биват изолирани. Така че горещо ви я препоръчвам за тия от вас, които са заинтересовани. Разбира се, има и други материали, ако повече задълбаете в теорията на самата физиология на тренировките и тренировъчните методики, има още няколко автора, но забелязвам, че нещата почват да се препокриват вече в един момент. Различни теории, повечето изхождат, разбира се, от стари руски материали, немски и така нататък. Илянката Крумов, Илиански, само кек се липсва. Добре. Така че нещата са прости, както беше казал някой, просто не бива да ги опростяваме още повече. И по тая причина, нали, като чуете кондиционни тренировки, е добре да питате по какво се кондиционирате, а не просто да ходите и да следвате овчарското куче като стадо овце. No offense. Не исках да обиждам никой, просто тая метафора ми хрумна. Така, следващия въпрос беше в месенджер. Някой ми зададе въпроса: намалил е въглехидратите до 100, започнал е да тренира, започнал е от състояние, в което той самия каза, че е бил шишко. И сега пита какво ще се случи, ако съответно ограничи въглехидратите до 200, фактически малко ги дигне, пусне кардио, направи тренировките. Понякога каза, че се чувства омалял, и с две думи, нали, той е използвал системата If It Fits Your Macros. За тия от вас, които не знаете, когато се научим да броим калориите, вкарваме едно количество енергиен баланс, да речем 2300, 2500, 3000 калории, и докато сме вътре в тия калории, ние си обещаваме, че ще тежим толкова. Това, разбира се, не означава, че телесният ни състав ще бъде същия, мазнини, протеини, въглехидрати, мазнини, кости, мускули, но означава, че теглото ни не би следвало да се повишава, и то е, нали, съответно първия закон там от физиката. Енергията в пространството не се губи, тя само се трансформира от една форма в друга, и поради тая причина това е достатъчно логично. Количеството енергия и заряд, което вкараме от микро и макронутриенти, не успеем да ги изгорим, съответно по един съвсем естествен начин нещата ще се самобалансират, ние ще поддържаме едно и също тегло. Добре, тая тема изяснихме, и сега отново се връщам на този господин, който ми зададе този въпрос. Той каза: също съм живял в щатите 3 години, след това 10 години се връща в България,
по снимката му от Фейсбук разбирам, че най-вероятно се занимава нещо в сферата на IT, компютър, седнал, заседнал и така нататък. И няколко пъти до сега съм разделял трениращите и тея, на които се опитвам да помагам, на категории, такива, които нямат хабер и представа от диета и диетика, различни от това да знаят диета на Валя Червенкова, някакви такива общи неща, но разбира се, дори не могат да разграничат протеини, въглехидрати, мазнини. Други, които са малко по-напреднали, вече разбират въглехидратите, знаят за креатина, задават постоянно въпроси с него, но въпреки всичко все още не са започнали да се броят калориите и така нататък. Съответно, третата група или подгрупа е тая, която вече активно брои калориите и по-скоро има проблеми да намери начин да адаптира отделните макронутриенти в тези калории, за да постигне оптимален баланс. В отговор на въпросния господин, извинявам се, просто не знам името, и реших, че е по-добре това да бъде анонимно. Това го реших спонтанно, ще видим във времето. Според мен добър подход би бил да се започне да се вкарат няколко сесии кардио, като един инструмент да помогнат за тая втвърдяваща фаза, без да се опитва той да прави никакви драматични промени в момента или когато и да било, а по-скоро да обучи тялото му как да използва въпросните нутриенти. И зависимост от това дали той ни гледа и дали е запознат, ако да речем използва по-голямо количество въглехидрати, сутрешното му кардио или след тренировка би било по-добре да бъде с по-голям състав, да бъде високо интензивно, 80% от максималната сърдечна частота. И причината за това е, че високо интензивното кардио стимулира един механизъм на транспорт, GLUT4 се нарича, който за да не ставам прекалено технически, обучава така тялото да използва глюкозата по-ефективно за гориво. Като при правилен баланс между протеин, въглехидрат и мазнини, ако има лек недостиг на мазнини, съответно тогава много повече тялото ще използва въглехидратите, което така или иначе използва при високоинтензивна тренировка, но количеството калории, изгорено за единица време, ще бъде по-високо. Сигурен съм, това стана супер объркано, ще го поясня отново в някой друго видео. Ще се опитам да кажа накратко. При обратния вариант, когато калориите са ниски, специално от въглехидрати, тогава кардиото би следвало да бъде по-ниско интензивно, защото така наречената зона за изгаряне на мазнини се среща там, тъй като глюкозата е вече ниска и при натоварване след 5 минути аеробно, за тези, които следят видеото в началото, аеробната енергийна система, те ще почнат да метаболизират само мазнини като енергия. Но те ще ги метаболизират само докато работят. Докато високоинтензивното кардио, наред с това, че оптимизира системата да използва повече глюкоза, общото количество калории изгорено, нали, е по-голямо. Като количеството сумарно мазнина при втория вариант също е по-голямо. Плюс това се получава така, че особено за натурални трениращи, които искат да поддържат по-добра форма, в смисъл, възможно най-много мускулна маса, с възможно най-много изчислено тяло, определено един такъв подход с повече въглехидрати е по-добре, защото те също препазват и загубата на протеини или на мускулна маса. Докато ако направим ни нули, както се нарича на бодибилдинг жаргон, или дори 50 грама въглехидрати, без да имаме зареждане или така нататък, и го оставим просто по този начин, риска да изгори мускулна маса е много голям. Това и на теория, и от опит съм го правил при две различни изчиствания, при един път с високо интензивно кардио, при другия с другото. Просто, макар да станах еднакво изчистен, нещата буквално се свиха. И аз мога да опитам дори да ви покажа така снимка, сега като се замислям, докато си говорим. През това време искам да кажа, че на този екран ще оставя още 2-3 минути, докато намеря снимката, и след това ще превключа на Стан Събев само на страницата. Някои от вас, които не могат да виждат на другия канал, причината е, че понякога има географско ограничение на камерата и картината.
Няма въпроси, това е, не знам дали е добре или е хубаво, значи говоря на аудитория, която е напълно запозната с фактите, с известните на мене факти, или просто е достатъчно възпитано интелигентна, което сигурен съм е, просто възпитано слуша. Нека да видим това. Изчаквам въпроси. През това, докато търся снимката, ще разкажа. Имаше един въпрос вчера, който беше, ако разредя глутамина, колко време може да ми стои в чашата. Не му отговорих на момчето, не защото е лошо момче или нещо друго, а просто защото това е въпрос, който не търси отговор наистина, независимо дали глутамина се развали или не. Нищо особено няма да се промени, а по-скоро човека иска просто да влезем в контакт, да се говорим и така нататък. Нещо, за което не мога просто така на добра воля да направя, тъй като времето наистина е много ограничено и наистина искам да адресирам въпроси, които имат смисъл и помагат за развитието на дейността ми, първо, разбира се, лично, и второ, на фитнес обществото в България, което става все по-добре запознато с това, което се случва. И сега ще ви покажа, мисля, че една снимка. Ага. Не. Добре. Ще я потърся още малко. Която е между двете различни подготовки, за да разберете буквално как се променя ефекта от кардиото при два различни вида. Тренировка, я да видим тук някакви. И сега за тия от вас. Да. Штрак. Добре, вече поне съм на правилното място, само секунда. Петър Василев, добре ли? Вика той. Кой вариант е по-добър? Сега не може да разбере човека. Кой вариант е по-добър и кой не е? Повече кардио или по-малко кардио или по. Значи колкото повече въглехидрати, толкова интензивно кардио. Повече или по-малко ще се определи съответно от там, където се намираш целта ти. Мисълта ми беше колкото по-малко са въглехидратите, толкова по-интензивно е кардиото, което пък се конкурира с това да запазиш мускулите. Така че наистина е трики момент, трябва да се опиташ, казвам какво се случи в мене. А не в мене, а с мене. Но то пак е в мене. Искам наистина да намеря тази снимка. Мисля, че ще бъде първо много ефектно да я покажа както се гледаме. Преди да я покажа, искам да кажа на тия желязко. Имам въпрос. Какво мислиш за високо мазнината диета с редуцирана мазнини? Мисля, че за някой, който начинаеш и иска да стигне доста напред, е много добра диета, който няма амбиции да се състезава. Мисля, че като всяка диета може да бъде използван въпрос на вкус, според мен. Но специално не е за мен. Мен като че ли ми харесват повече въглехидрати. И сега тук много се забих с тая програма. И не мога да я намеря. И сега ще я опит правя. Искам просто да ви покажа това сравнение. Иван Пейчев Станев. Когато не си с изчерпан гликоген, правиш хранене с протеини повече мазнини 55. Тези мазнини се лирате или се използват за енергия? Когато не си с изчерпан и правиш хранене с протеин и повече мазнини. Когато не си с изчерпан гликоген, правиш хранене с повече протеин. Значи, ако мазнините наистина са повече, според мен пак ще се отложат като мазнини. И причината е, че няма да успееш просто да. Няма да. Мазнините според мен трябва да са ниско за тая идея или трябва да бъде някаква ротационна диета, в която да ги въртиш. Няма да може да се случи този фокус. Така си мисля аз. Ага. И сега намерих снимката. Отиваме на stansabev.com, на stansabev page. Той ще бъде много ефектно, буквално като на телевизор. Штрак за тези от вас и после това ще сложа за слоган високо или ниско интензивно кардио. Ето, отиваме почти на еднакво изчистване. Так, транзишън.
Спирам това на Stan Subeff-Page. Може да намерите продължението на това видео и да го гледате до края. Благодаря за тези, които задаваха въпроси на личната ми страница. Stan Subeff-Page на латински. Ето, може да видите съответно каква е разликата между двете кардиота, изпълнявани по такъв начин. На първата снимка е точно преди да изляза на състезание, да речем 2 седмици по-рано, на другата е след 6 седмици диета, но може да забележите в областта на раменете, областта на бицепса, разбира се, вземам предвид самата светлина и така нататък, но ясно може да се види, че действително, мускулите на първата снимка са повече. Това е резултат от доста високи въглехидрати, около 200 грама, реално погледнато, 200 грама въглехидрати дневно, като най-ниско диетата ми падна до... Най-ниско диетата ми съответно падна до 100 грама въглехидрати, дори при състезателност, при да почнат всякакви зареждания, без да има различни нули или така нататък. Добре. Премахвам тая снимка и после ще оставя като thumbnail на YouTube видеото, за да мога да се види, но смятам, че беше доста ефективно. Сега ще разгледам тук за повече въпроси, ако има от към това видео. Ако не, ще почна да се опитвам да да го превключвам. Тук ще направя няколко отново включване, 26 минути, да, този път ще се включим в 30. Благодаря на всички, които отделиха време да видят това видео. Разглеждам буквално още няколко въпроса. И приключваме. Тук има още няколко човека. Готина тема, казва Павел Стефанов. Гери Цето Шошев, здрасти, Йордан Иванов. 32 човека, добре са на линия, още някакви въпроси. Искам да помоля всички тези от вас, които са работили с мен, които просто гледат видеото и попиват информация, или те, които я критикуват, да отидат на ревю на същата страница, на която го гледате това видео, и да оставите едно ревю с няколко думи. Това много ще ми помогне за напред и, разбира се, това ще помогне и на вас, тъй като ще продължа да правя и да произвеждам съдържание за вас, което може да ви бъде полезно. Отговор на въпроса: какво няма да стане, ако не приемаме глюкоза? Значи, Радостин Александров преди време ми зададе един въпрос на месенджер. В момента ми го задава тук и ми го връща обратно. Отговора на въпроса. Значи, Радостин Александров, две отрицателни правят положителен. Това въпрос е от нейролингвистичното програмиране и се нарича картезиански въпрос. На него се разчита да извади от подсъзнанието отговор, който е напълно неочакван, а не отговор, който е логически заучен и запомнен. На практика беше начин да се пошегувам с въпроса, който ти ми беше задал без подготовка. Така че отговора на този въпрос е индивидуален. Така. Отново ревюта, коментари, ADK Photo Joint, професионалния фотограф Сашо, който е професионален готвач, между другото, който не се осмелява още да дойде тренира с мен. И така, споделете страницата, за да участвате в импровизираната игра, с която се заех да популяризирам този канал. За разлика от личния ми, предлагаме много по-голяма възможност този мултимедиен формат да бъде много по-раздвижен, както видяхте, да показвам различни снимки, мога да включа различна коментарна рубрика, да се опитам да го направя по различен начин, който да бъде доста по-полезен и съответно по-интерактивен, да казвам това, което имам предвид. Сега докато си говоря, забелязах, че само се пращам сърчица. Така, важното е човек да се харесва, малко ли много. Изподеляйте видеото, харесайте го. И така. Велизар Попов се включи на линия. Добре.
И така, отново поздрави за Добромир Делев, който за 6 седмици му остава до състезанието, е вече в уникална форма. Дайте всеки да натисне този лайк по един път да направим зарябе. Какво са такова? Ако искате, може и гневни човечета, няма проблем. Просто малко да има екшън тук. И просто изумително и феноменално, наистина, каквото и да отнеме, сигурен съм, че Добри ще се представи перфектно, просто защото... А, вижте, стана. Значи реагира. Опа, блокира ми телефона. Спирайте, спирайте, спирайте. Това е прекалено. Спирайте, бе, видеото ще се би. Желая на всички приятен ден. Ще опитам да държа формата 30 минути, не повече. Продължавайте да давате въпроси, лайквайте, харесвайте. На 15 юни ще обявя печелившия, който ще има възможността да гладува заедно с мен и да постигне най-добрата форма или най-добрата кондиция в живота си. Повече кондиционални тренировки, пазете си диетата, подкрепайте Добри и всички български инициативи. Честит 24 май, ден на българската писменост и култура, нещо, което изключително лично аз се радвам, че съществува и умея да го говоря и не пиша толкова добре. Поздрави на всички и поздрави на всички и всичко най-добро. Николай Гетов, стан, сори, че няма въпрос, само се сверявам часовника. It's okay, it's okay. Дай си време. И така. Това беше всичко от мен. Чао!